Здравейте и добре дошли в новото видео. Първо искам да се извиня, че от доста дълго време е нямало информативно видео, но ето, че най-накрая този ден дойде и съм много щастлива, че днес тази информация достига до вас и вярвам, че ще бъде полезна на много от вас. Темата, която ще разгледаме днес, ще бъде разделена на две видеа, тъй като не искам това видео да става прекалено дълго и да не може да го изгледате или пък от прекалено много информация да останете объркани. Последното информативно видео, което качих преди няколко месеца и кръстих тайната на лесното отслабване, засягаше проблема с чувството за глад и колко е важно да се храним правилно, за да сме заситени. Много от вас обаче искаха да дам повече примери за това какво точно да ядем и какво определя това защо се чувстваме гладни. Именно за това в това първо видео ще разгледаме основните фактори, които определят нашия калориен прием, за да ги разберем и да можем да правим по-добри хранителни избори. А във второто видео, което също е готово, ще ви дам и повече примери какво да ядете, кои храни да избягвате, както и други съвети. Видеото ще бъде качено след 2 дни, така че може да се абонирате с камбанка, за да не го изпуснете. И също, ако искате да правя по-често информативни видеа, може да цъкнете палец нагоре на това видео. Хайде интро и започваме с темата за днешното видео. Преди да продължим напред, искам да ви напомня отново, че няма магически храни, които да водят до отслабване. Отслабването става най-лесно, когато се намираме в калориен дефицит, т.е. приемаме по-малко енергия от тази, която ни е необходима, за да поддържаме тегло. Всъщност, горенето на мазни без да се намираме в калориен дефицит е възможно, но това е тема за друго видео. Всички знаем, че когато искаме да отслабнем, е много важно да се храним правилно. Може да тренираме редовно по 5-6 пъти на седмица, но ако не се храним правилно спрямо целта си, с подходящото количество храна, с подходящите храни, то трудно ще постигнем резултатите, които искаме. Добре, щом е толкова важно да се намираме в калориен дефицит, то съответно е важно и да избираме храните, които консумираме, за да може по-лесно да поддържаме този калориен дефицит и съответно да сваляме килограми и да горим подкожни мазнини. Основният проблем обаче е, че когато започнем да сваляме килограми, то нашият апетит започва да се увеличава, което, както се досещате, би попречило на отслабването. Затова, за да намалим калориите успешно, трябва да го направим по начин, по който да намалим чувството си за глад. Високо засищащите диети са тези, към които може да се придържаме по-лесно и се свързват с по-голям успех. Има няколко фактора, които могат да предскажат калорийния ни прием. Те са следните. На първо място, енергийна плътност. Какво е това понятие, Ива, енергийна плътност? Енергийна плътност е количеството калории в определено количество храна. Ето ви един пример. В 100 грама ябълка има около 52 калории. Ако разделим броя калории в случая 52 на грамажа, в който те се съдържат в случая 100 грама, ще получим, че в 1 грам ябълка има средно 0,5 калории. Сега нека сравним това с 100 грама фъстъчено масло, което има средно 600 калории. Ако разделим броя калории в случая 600 на грамажа, в който се съдържат, т.е. 100 грама, получаваме, че в 1 грам фъстъчено масло има средно 6 калории. Това означава, че фъстъченото масло има 10 пъти по-голяма енергийна плътност от ябълката. Което означава, че в 10 грама фъстъчено масло има също толкова или дори повече калории, отколкото в 100 грама ябълка. Следователно, ябълката е с ниска енергийна плътност, а фъстъченото масло с висока. Има изследване, което показва, че когато на изследваните лица се дадат храни с висока енергийна плътност, те изяждат много повече храна, отколкото когато им се дадат храни с ниска калорийна плътност. Следователно, по-малката енергийна плътност би довела потенциално до по-нисък калориен прием. Храни с висока енергийна плътност, с които трябва да внимаваме, са фъстъчното масло и неговите производни, олио, зехтин, ядки, пържени картофки, шоколад, сладки изделия и други. Вторият фактор, който може да предскаже калорийния ни прием, е колко вкусна и колко желана е дадената храна за нас. Ако храненето, което ядем, е много-много вкусно, то шансът да ядем доста повече от него е по-голям. Докато ако ядем хранене, което не ни е чак толкова вкусно, логично ще изядем по-малко от него.
И знам, че това е малко гадно да се чуе, но наистина е добра идея да не правите храненията си най-вкусните на света, защото ще ви бъде доста по-трудно да се придържате към по-малък прием. Тук има още много да се говори за това как вкусната храна и храните с висока енергийна плътност ни влияят, но това ще остане за съвсем отделно видео. Само ще кажа, че колкото по-високо енергийна е дадена храна, тя обикновено е по-вкусна и носи един вид по-голяма награда за нашия мозък и това ни кара подсъзнателно да търсим все повече от нея. Също така обикновено храната, с която можем да прекалим най-много, е нашата най-любима храна. Това за много хора може да е пица, палачинки или каквато и да било, така че имайте това предвид и се опитвайте съзнателно да избягвате честия прием на тези храни. Третият фактор е съдържанието на протеин в дадена храна. Колкото по-голямо е количеството протеин в даденото ни хранене, то толкова по-малко вероятно е ние да прекалим с него, както и с останалите храни в ястието. Тоест, количеството протеин се свързва с по-малко количество калории. Прием на по-малко количество калории. Храни, богати на протеин, са различните видове меса, риба, яйца, изварата, скърът или скирът, няма значение как му казвате, протеинът на прах и други. Добре е да приемате поне 0,4 грама протеин на телесно тегло на хранене. Тоест, ако сте 60 кг, ако тежите 60 кг, то вие трябва да приемате поне 24 грама протеин на хранене. Общото количество протеин за деня при трениращи с тежести е от 1,5 грама до 2,2 грама на телесно тегло при повечето хора, а ако не тренирате, от 1 грам до 1,5 грама на телесно тегло също би било супер. Четвъртият фактор е съдържанието на фибри в даденото хранене. Колкото повече фибри приемем на хранене, вероятно по-заситени ще бъдем и съответно ще изядем по-малко калории. Храни богати на фибри са плодовете, например ябълките, цитрусовите плодове, зеленчуците като спанак и броколи. Други храни богати на фибри са пълнозърнистите храни, овеса, бобовите култури и други. Добра препоръка е да приемаме по 10-15 грама фибри на 1000 калории, а за деня 20 до 25 грама фибри за повечето хора. Петият фактор е разнообразието на храните. Колкото повече продукти приемем на едно хранене, съответно толкова повече калории ще приемем на него. Например, да кажем, че сядаме на масата и пред нас има пилешки пържоли и варени картофи и ни кажат да ядем колкото можем. То ние ще изядем по-малко калории, отколкото ако сме на друга маса, на която има пилешки пържоли, варени картофи, хляб, сирене и сладолет, например. По-големият избор от продукти ще ни накара да изядем общо по-голямо количество храна. За да разберем защо това е така, ще разгледаме едно изследване, по време на което участниците тестват 8 различни храни в малко количество. За обяд им е предоставена само една от тези храни. Интересното, което се случва, е, че хранителните качества на тази храна или желанието на участниците да приемат намалява, но желанието им да ядат останалите 7 храни, които все още не са опитали, не намалява. И когато на участниците в изследването им се дава неочаквано втора порция храна, която съдържа всички 8 храни, те изяждат по-малко от храната, която са яли на обяд. Следователно, те не приемат толкова много от храната, която са имали възможност да опитат по-рано, но понеже са нямали възможност да опитат от останалите 7 храни, са имали желание да го направят. Затова е доста добра идея да се придържаме към по-прости комбинации по време на хранене. И последно искам да вметна нещо за разнообразието на храните. Има случай, в който мъж на име Крис Войт яде само картофи и малко количество олио за 60 дни. Нужни са му били да изяжда по 20 картофа на ден, за да поддържа теглото си. За 60 дни обаче той отслабва с 9,5 кг, защото не е успял да изяде 20 картофа за един ден. Било му е прекалено трудно да го направи и това е така, защото картофите не са с чак толкова, високи вкусови качества, отделно не представляват много голяма награда за мозъка ни, също така са само един продукт, т.е. храненето е било с много ниска вариабилност. Ако ядете само картофи, то да, определено няма да искате да ядете много от тях, като това не означава, че трябва да ядете само картофи или пък да ядете само ябълки, например. Не правете това, определено не ви съветвам, защото това определено не е устойчиво. Просто исках да ви дам този пример, за да разберете какво имах предвид и защо е важно да не
включваме прекалено много продукти в храненията си. Запомнете, че е важно храненето ни да бъде балансирано, да не изключва нито един макронутриент и също така да бъде богато на фибри и на микронутриенти. Окей, нека да обобщим до тук. Разбрахме, че факторите, които определят колко успешно ще бъде нашето отслабване, са следните. Първо, храните, които да приемаме да са по възможност такива с по-ниска калорийна плътност. Второ, да приемаме храни, които са ни умерено вкусни и желани, а да не избираме и да не си приготвяме най-вкусните и желани от нас храни, защото шанса да приедем с тях е много голям. Трето и четвърто, да приемаме високо количество протеин и фибри. И пето, храненето ни да бъде възможно най-опростено, т.е. да не съдържа много продукти. Ако спазваме всички тези неща, то храненията ни определено ще бъдат по-засищащи, ще ни дават едно усещане за издуване и съответно ще можем да се придържаме по-лесно към хранителния си план и да постигнем по-добри резултати. И сега идва ред на по-интересната част, да ви покажа какви храни точно да консумирате, но както казах в началото на видеото, това ще стане за следващото видео, което ще бъде качено точно след 2 дни. Така че спокойно, то вече е готово и нямам търпение да го видите. Ако междувременно сте над 18 години и имате нужда от помощ да свалите килограми или просто да влезете в по-добра форма, то може да се свържете с нас на имейла, който в момента виждате да излиза на екрана. Там ще ви разясним повече какви са условията за съвместната ни работа и как бихме могли да ви бъдем полезни. Ще се радваме да работим заедно. Това беше от мен за днешното видео, надявам се то да ви е харесало, да ви е било полезно. Ако е така, ще съм ви много благодарна, ако ме подкрепите, като цъкнете палец нагоре на това видео за алгоритъма на YouTube, оставите коментар и също така не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанка, за да не пропускате останалите видеа и също може да ме последвате в останалите социални мрежи, като Instagram, който е долу в описанието. Благодаря ви отново за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. And I try not to need you like you need me. I'm sick and tired of living in LA.